Чуйте, тук ще се спрем и земята цунете, дето ще да наем. И от радост опорени през Левския град всички падат на колени на Светия бряг. О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепенно повтарят, на боя треват. Штурмът е отчаян, опорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. Последния напъл вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна горомно, млади опълченци, венчайте България, славрови венци. България цяла сега нас гледа. Той е враг висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Боят се обръща на смърт и на щит. Героите наши като скали твърди, желязото срещат и с железните си гърди. И още миг ще падне за ответния хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес još Балкан